И коста хора, аз съм Алекс и както виждате днес видеото е малко по-различно, защото ще снимаме футболни предизвикателства. Имаме топка, имаме терен, нека да започваме. Първото предизвикателство. Да оцелим това там. Чакайте. Ето съгълче. Там. С крак. Пак. Пак. Последно. Явно е много трудно. Сега, другото нещо. Шут. Да, ето косни лампата. Пак. Ус! Първо предизвикателство минато. Сега, другото предизвикателство. Краченца. Три. Едно. Три. Хайде, бе. Едно, две, три, четири. Така. Едно, две. Хайде, бе. Едно, две, три, четири, пет. Успях 5. След като успях 5, преминаваме към следващото предизвикателство. И това е минато. Следващото предизвикателство. Шут. Колко са един шут? Нека да видим. Това беше силно, това беше силно. Нека. И сега за финал ще направим малко скилове. Тук не стана. И за накрая това. Ще направим ъгълче вляво. Близко, но недостатъчно. Дайте пак. И сега ще направя една задна ножица за всички вас. Дано се е видял. Чакайте пак. Това път се видя. Хайде и трета за щастие. Това не се брои. Това ще се брои. И това беше за днес. Чао и до следващия видеоклип.